А сега ще се върнем към над 100 годишната история на морската градина във Варна и към позициите, към съдбата и днешна дата. Варненски инициативен комитет настоява проблемите около морската градина да бъдат решени с референдум. След повече от 5 години отлагане и след решение на Върховния административен съд, въпросът дали да се проведе референдум ще бъде подложен на гласуване от Общинския съвет идния понеделник. Нашите колеги на място разказват повече. Морската градина във Варна продължава да е синоним на недоволство срещу строежите и колите в парковете. Към днешна дата остава актуално искането за местен референдум. Внасянето му стана бавно и трудно, след като през 2013 се стигна до образуването на административно дело заради бавенето. В понеделник, на 22 януари 2018, предстои, след като Върховният административен съд задължи председателя на Общинския съвет, да се проведе извънредно заседание по искането. Правната комисия на съвета вече обяви, че желанието на местната общност да решава съдбата на морската градина и крайбрежната алея противоречи на закона. Строежите и колите в парка явно не, след като са там и сега. Всъщност, паркът е заченат в спорове. До средата на 19 век това е просто поле извън градската крепост, където десетина години преди освобождението са отделени няколко декара за общинска градина. През 1881 кметът Михаил Колони предлага там да се направи приморски парк. Въпреки съпротивата на тогавашния общински съвет, няколко години по-късно във Варна идва чехът Антон Новак, прилага опита си от Шомбрун и Белведере и варненци постепенно се влюбват в градината. Век по-късно проблемите и са реституция, препродажба на терени, съдебни, държавни и общински решения на границата на абсурда. За морската градина има решение от 1998, че е парк в зоната между пристанището и Евсиноград. Строителна забрана обаче има само за част от нея. През 2001 собствениците на имоти получиха правото да строят. От 2002 започнаха опитите на общинската администрация да наложи пълна забрана на строителството, а след това и на колите. Съдът на различни инстанции връща или отменя заповедите. А на фона на тези спорове през 2009 крайбрежната ивица беше продадена на холдинг Варна. От тогава в омагьосан кръг се въртят недоволството при проявата на заведения по пясъка в началото на сезона, проверките, които не откриват нарушения, обещанията за промени от следващото лято и следващата поява на временни обекти върху бетонни блокчета. Извън историческото ядро на парка също се строи. Най-честата практика е новите къщи на по няколко етажа да се появят след получено разрешително за ремонт и довършителни дейности. Нито живите вериги и шествията, нито приемането на общия устройствен план на Варна и прехвърлянето на собствеността на парка от държавата на общината през април 2012 промениха бавното урбанизиране на части от градината. Акциите продължиха, недоволните от посегателството стават все повече. Казаното на 1 април 2012 обаче си остава актуално и сега, почти 6 години след първия голям протест и преди гласуването в Общинския съвет. Не мисля, че е удачно, вместо да има зеленина и паркове в града, да има постройки, сгради, вили. Защо протестирам? Защото искам морската градина да остане зелена, да остане за хората. А не за олигарси, за сгради, за бизнес и тем подобни неща. Не бива да допуснем това, което са го правили нашите предци в продължение на десетилетия, да не кажа векове, ние в рамките на с едно общинско решение на Общинския съвет на практика да изгубим този парк. Въпросите тогава и сега са различни. Общинските съветници от правната комисия смятат, че освен, че подписите са недостатъчно на брой, питанията дали паркът морска градина трябва да достига до морето, като включва и зоната от ската до морския бряг, и трябва ли да се забрани строителството на жилища, ателиета, офиси, молове, хотели, казина, конгресни центрове и яхтени пристанища в района, са незаконосъобразни, попадат в обхвата на закона на Черноморското крайбрежие и не са от компетенциите на Общинския съвет. Становището е в тая насока, че компетентността по отношение на произнасянето на Общински съвет в тая насока биха довели до обявяването, може би, на незаконосъобразност, като пак казвам, това се базира на практика на съда. Общинските съветници искат да избягат от отговорност, като прехвърлят отговорността за това към централните органи. Но с последиците от решенията за морската градина ще живеем всички във Варна.